Така, време е за една моя любима поредица, която започва и сега на финала. Защо през зъби го казваш? Защото изпитвам едновременно, как да кажа, страст и злоба към храната, защото искам да я нападна, да я изям. С любов обаче. Да, с любов да я изям. Защо да не мога? Веси Чурбурки тук е, да, шеф. Така е. И е време обаче за хап. Обаче избрала да започнем седмицата с веган меню, което не знам доколко е по твоята част. С веган? Така ли, че с кого ще приготви това веган изкушение, ще разберем сега от самата Веси. Веси, здравей. Здравейте, скъпи хора, приятели, Саша наистина с веган. С дамата, с която ще ви приготвим нещо вкусно и лесно, е родена във Варна. И израснала буквално на плажа. Влиза в студиото ни, заредена с много слънце, небе и море. Макар да дава вид на здраво стъпила на земята, признава, че лети в облаците. Цели се на високо и се гмурка на дълбоко. Определя себе си като ретро човек в отношенията си, възприятията и действията си. Ужасен и над. И е налогово хартиен динозавър. Късала е билети на входа на клуб за жива музика, разхождала е деца и кучета, работила е в компания за контейнерни превози и от 18 години е вегетарианка, а от 10 е пълен веган. Приятно ми е да кажа добре дошла на журналиста с много лица, момичето на града, което избира спокойствието извън София, Рая Силова. Здравей! Здравей! Добре дошла! От всичките от това нещо, което изчетох за теб... Има още едно, което пропусна. Кое? Треньорската работа. Треньорската работа. Еми, ще се включим, може би след 2 месеца, може би да се запише при тебе. Заповядай. И ще кажем, че си и вече и госпожа Силова с силовите тренировки. Но от всичко това, което прочетох до сега за тебе, което разказах за тебе, аз само не съм разхождала кучета. Не е късно. Така че сме си не супер е късно, колешки. Но ако искаш да повядай, аз мога на каишка да тръгна на 4 крака, за да ме разходиш. Нека случай. И да успокоя. Веган менюто ще бъде, ако консумирате. Разказвай. Мен. Днес съм избрала да ви приготвя неща, с които да ви е вкусно, да ви е сладко, а не да представя моите предпочитания по отношение на храненето. Така че ще има глутен и ще има сирена, което означава, че ще бъде нещо, което далеч не е веган, а ще бъде подходящо за екипа. Във втората част ще имаме повече време да се говорим. Mm-hmm. Сега само да кажем какви необходими неща и какви рецепти ще правиш. Така, сезонни. Сезонни. Тоест, събирам в първата рецепта българските дюли с швейцарското сирене и виждам, че сте ми избрали италианско синьо сирене, така че правим запечени дюли с 2 вида сирена, след което ще направим едни такива бързи по на стандартни брускети, които също... Само с домат, чесън, зехтин и малко риган. Имаме всичко. Добре, необходимите неща в момента виждам, че се изписват на вашите екрани. Ние започваме да готвим и след около половин час, след 1 час, ще имате възможността с детайли всичко да ви разкажем. И сега видим как са се справили в кухнята Веси Цургрук и Рая Силова. Момичета, докъде сте? Усещаш ли как хубаво ухае, Деси? Усещам. Как хубаво ухае всичките тези аромати на чесън, на сирене, на горгонзола, на уникалните ни неща, които днеска госпожа Силова... Говори ми, защото това са само неща, които аз не ям. Обаче избрах да направя, за да ви е вкусно на вас, както казах. И... Защо избрах да направя тези неща? Факт е, всеки от нас може да приготви супер сложни, супер изкривени, много претенциозни. Идеята беше да представим нещо, което ако ти дойдат бързо хора на вратата, такива да ти звъннат неочаквано, което за съжаление все по-рядко се случва, и искаш да направиш нещо, с което да ги впечатлиш. Придружиш чашата вино, да което да е вкусно, леко. Да ги впечатлиш, ти ще ги впечатлиш само с вида и усмивката си. Не е нужно да готвиш, разбира се. Но докато говорите, докато пивате, докато се разприкажете, да може да резнеш едни сирена, да обелиш дюлета, да направиш нарезани, да я сложиш да се пече и да направиш едни бързи, ефектни и много вкусни брускети. С кое искаш да започнеш да покажем на нашите зрители? Ако мога всичко едновременно, не мога. Имаме само 2 ръце, така започни. Че ако искаш да почнем да правим брускетите, а пък ти можеш да ми помогнеш с дюлите, които да наредиш в този съд или в съда пък да сложиш малко зехтин, за да сме сигурни, че те няма да залепнат за дъното на това. Значи, още веднъж повтаряме в тази купичка. Имаме. Какво направи ти? Имаме настърган домат,
че е сън, за който ти ми помогна, защото това също е от нещата, които аз не обичам, но знам, че на хората им се ослажда много. Така че за къде са едни брускети без чесън? Та домат, чесън, сол, зехтин. А в нашия случай сложихме риган, защото това на мен, за мен е една любима зелена подправка. Може да използвате босилек, разбира се. Аз не бих пропуснала да сложа люто, защото той е сред любимите ми. Аз мога да сложа, искаш ли? Имам въпросът е екипа какво обича, така че дай да не ги подлютяваме. Добре. Тук искам да обърна внимание на начина, по който ги правим, за да е лесно и бързо. Просто потапяме леко. Ей, това е много, много практично, което направи, което правиш. Ето, аз бих направила с една лъжичка. Да, ма е по-сложно и по-бавно. Гледай, топиш и ти е готово. Откъде знаеш тази рецепта ти? Измислих я. Измислих, това е смешно. Но тъй като обичам да импровизирам и нещата да стават бързо и лесно, и осъзнах, че така ще стане най-бързо, докато трябва да подритвам сина ми, който да направи нещо друго или да обръщам внимание на гостите. Еми, тинейджър е той, така че ви е трудно. И затова нещата по този начин стават супер бързо, ефектно и лесно. И ето, готови сме. Много. И сега слагаме... Слагаме ги в загрята фурна, за да може да се запекат парченцата брускета и да не останат меки с домата, който е за 5 минути? 5 минути на около 200-220 градуса, зависи колко пече фурната. Всичко е въпрос на това как ви ориентирани са. И да уточним, това е на 100% веган. Така е. Но следващото ни, което сега ще изправя... Ще бъде на 100% не веган. Искам да те помоля да обясниш за втората ни рецепта. За втората ни рецепта – дюля. Сезонен плод, много ароматен. Това, което ме накара да избера дюля, е противоречието в нея. Когато тя е сурова, е тръпчива за мен, крайно невкусна, но в момента, в който се изпече, се превръща в нещо много ароматно, много апетитно и в комбинацията с сирената, в случая, както по-рано казахме, сме използвали швейцарски грюер. Знаеш ли от кога датира историята на грюера? Сподели, или по-скоро. 1115 година е първата записана рецепта на това сирене, което трябва да зрее минимум 4 месеца. А пък лекия му орехов привкус и специфичен аромат и вкус много добре се вързват според мен с дюлите и в добавка с синьо сирене. Може да използвате италианска горгонзола, може да използвате френски рокфор, каквото ви попадне. Въпросът е да имате едно малко по-пикантно и по-силно на вкус сирене и жълто, което като се запече и се стопи и се комбинира с дюлите и става нещо невероятно. И тази рецепта постоянно ли си я правиш вкъщи? Правя, когато има дюли. Малко ми е трудно да, по времето. Сега на дюлите, да, защото дава дюлата между ябълка, златна ябълка, че се казва. Въобще един много... За дюлите също мога да ти кажа нещо любопитно. Разкажи ми. Цар Соломоново време научих, че младоженците трябвало на ритуала им сватбен да изядят заедно една дюля. Да. Не открих точно защо. Чуде се дали е нещо подобно на това да изядат заедно един пакет сол, защото дюлята е тръпчива и не е вкусна. Но другото любопитно също за този плод е, че се твърди, че Парис е дал на Елена не ябълка, а именно дюля, защото по това време всъщност ябълки тогава се предполага, че изобщо не са растели. Да. Но... Какъвто плод имаш, също можеш да сложиш. Можеш да сложиш с круша, и круша. Ябълка. Също така. Друго с какво можеш да... Какъв плод могат да се добавят да и леко сини сливи, но за мен лично варианта с дюля е най-подходящ. Е, по-елегантно, по-е... Аромата на дюлята, да, пак ще кажа. Това, когато се опече, става нещо невероятно. Сега другото, което е, нашите дюли са много хубави, няма този мъх, който обикновенно... нали, ти си избрала лесни, като за блондинки. Лесни, да, лесните дюли. Но ако изберат нашите зрители другите дюли... От баба им на село, ако им е пратила например, в колето. Например, ти каза, че трябва преди това да се запекат с, само с зехтина. Това, което казах, както е в нашия случай, тъй като имаме по-голяма тава.
И имаме един ред от дюлите и един ред от сирената. Ако съда е по-малък и се наложи да се сложат няколко реда, тогава печете под капак. В нашия случай запичаме леко дюлите с малко мед, който ние пропуснахме да сложим, обаче сега не е късно да направим това. Ето, виждаш ли, говоря и се замотавам. Женска работа. Еми, ние сме се събрали да си говорим, да си обясняваме. Да си говорим, да си готвим, а ние имаме толкова да има много да си проблем, говорим. Да си сложим меда отгоре. Никакъв, абсолютно. Да. Чудесно. Сега това ти е какво правиш? Какво се занимаваш? Аз прочетох за тебе такива хубави неща. Разказах на нашите зрители пред вратата, за кучетата, за децата, за всичко. Сега най-актуално с какво се занимаваш? Какво правиш? Сега най-изненадващо за мен, въпреки че се бях зарекла да не се връщам отново към работата, която определяме като журналистическа. Пиша за един сайт, казва се Момичетата от града, където се занимаваме с хубави, смислени женски неща, които ангажират момичетата на възраст от 18 до 78, в която категория влизаме и ние. И така, това работиш, правя. Работя. Не спирам, разбира се. Сега това нещо го слагам заедно с брускетите отдолу, нали? Да. И 15 до 20 до 40 минути по-точно. 40 минути би било твърде много. На пак силен, насилен огън. 200, 220 до 250, зависимост от това как пече фурната. Брускетите ги вадим малко по-рано, защото на тях им трябват 7-8 минути. Ориентирате се по миризмата и по вида на храната. Уникално. Ето така трябва да изглеждат нашите две ястия на госпожа Силова. Сервираме ли го в чиника? И каква порция трябва да бъде? Препоръчително е да го сервираме в чиния, защото какви не върви... Порции? Зависи колко са гладни гостите или колко искаш да им дадеш възможност да се насладят на това. Идеята е то да е добавка. Да, с какво вино? С какво вино бяло, сервираш у вас? Бяло, бяло, розе, с просеко също би вървяло. С просеко ще върви. Mm-hmm. Но и с това хубавото пино нуар, което било е антиоксидант. Знаеш ли за вино? Знам, знам, но за вино можем да си говорим също много. Ето. Така че вино каквото имате. Ще извадим от избата. Така, благодаря ви сърдечно. Yes. Поздрави на нашия любим приятел Файчето. Ще предам. Ще дойдете отново двамата този път да заедно. Добре. Да, ще измислите някой, аз ще отстрана и ще си мия тук, ще си почиствам. Ама за теб ще готвим винаги с огромна радост.